Тъй. Ето гледай. Ох, майко, Ето, где сте в тези? да, ти група. Я натисни О и ми добави и този герой в приятели. Как те цъкна, стига бега, бе? Не мога да цъкна. Много си грозен. Стига, бе. Айде, какво вече, бе? Ей, add friend. Ей го. Айде, започвай веднага. Да, съм почнал. Няма ли здрасти, Коста, нещо ало? Здравейте, аз съм Марто, при мен е Митко. Голото. Фейлът. И ние играем на World of Warcraft. Чумага. Мислех си, че World of Warcraft е 2D игра. Никой не съм играл, тихо сега. Значи взели от в... тук квест. Какво? Взели от толкова квест една жълта работа има около него. What can I do for Една you? жълта See you работа. later. Такъв с десен бутон. Да, аз взех някакъв квест. You need something? Да, и сега ела да го правим. Между другото играем в Realm Gamer District 7 Hicks Raid на патч Lich King. 3.3.5 май, да. Той сега ще ме учи как се играе World of Warcraft. И просто му го даваш и взимаме нов квест. И дигаме левел. Greetings Мазно дигане на левел. И Citizen и Luke's for the Alliance. И ето е лас. They И can't тук имаме join още един our квест и дай него да вземем. Аралсуин, къде си бе? Има два квеста, взимай ги. Къде си бе? Не го гледай този... Но ти къде си? И нещо. Къде скачам тук? Взимай квеста от този... Да, два квеста. How are you? Чакай, че те сблизо при мен. Good day to you. Да, от той циганче. Взимай ги не мога, и да. лафа. Hey there. Good day to you. Мецако на него нищо не How става. are you? Я ела с малко, ела с малко. Ела с малко. Шма, къде скачам бе? Ти си бе. Ага. Даде ли на този тука квеста? Да. И взе ли му новия квест? Light be with you. И то с нищо не Well ми met, дава. King's Honor. Speak with Mercel Embrace. Need help? Окей. Hey Citizen. Тук трябва да цъкна нещо, бе. Complete quest. Сега ще даде квестове. Да цепвам ли? Да, взимай ги всичките, ела сега. Той с Аралсуин не спирам. Валяй го този типа най-бре. Митка. Вземи сега и на този квестове тука. Need something? Ето то си има квестове за тебе. Hey there. И ела да пием вълци и коболти. What can I do for you? Не мога. Да. Добре, кой от двата? И двата. Accept. See you around. И какво трябва да правя? Добре. И двата ли? Hello. Дай двата ела сега да ги правим, дигаме левел. Къде си? Виж, скачам тука и прескачам. Пък и горе На оградата ли си? има един малък мап. Аз съм до оградата, да. И виж да има една точка. Да, видях. Съм аз. Добре, Сега сега... се ориентираш, аз за така от кои трябва да бим. С какво да бия? Аз не знам с кой бутон. С единицата, само няма ги имаш. За сега разбира се. Ето те са тука. Виж кое бия аз и ти ви от него. Вълците ли? Не вълците, ето тия дивоти тука, виж ги. Яш. Ей. Едно от 8. Ми умре ли, бе? I don't have a Ево target. кюна. Ето тези малки ги. Това автоматично почна да си го правите. Тия чакай, къде има още? Ето от по-малките, не от големите. Защото има не големи. Ето от теб. Между другото играл в това да 5. 4 от 8, тото има и общо квест. Да, не. Щом си в група правим общо. В група не общо. Аз не мога да се видя хелта, къде ми е хелта? Горе. Добре, пален. Кой си? 6, значи как не ги взимаш. Да, аз между другото не ги лутвам, тия да отиваш там. Болни го куци. Аз си Ти ги платих взимаш, 200 аз не мога да ги взимам.
Аз си пратих 200 голд от главния ми герой. Ела сега. Готови сме с тия, ела сега да даваме квест. Чай, че ми излизат глупости по екрана, бягайте! Ела да предаваме сега. Последема. Ето и на този имаме да даваме квест. Я чакам, тези звуци... Ела. Какви са тези звуци? Не бе, чакай да предаваме той. Ми дали тук имаме да даваме квест, вземе го. You need Иди something? дава нов и него взимаш. Complete quest. Safe travel. Сега отиваме да предаваме този готовия. И вътре в сградата ще имаме квест. Играта е доста готина. Готина е, само като я разбереш, ще стане много приятно. Ще стане мазно, ела сега тук. Ще стане мазно, как го казах. Аз съм like a boss. Complete Be quest. careful. Мощно дигане на левел. То дава Бандана, то какви са дава тези? Тук трябва още някой да я правим. това квеста. Сега трябва да убиваме заразени вълци. Какво е това, бе? Какъв си, бе? тулсун? Лабе, не, Ще го бия. Стой тук, Ще го бия, къде си? Не, не. И имаш да говориш с учителя си май, че аз съм Моя ела. учител, ще го убия, къде? От него си взимаш новите магии, ела са. Значи мисля, че беше тук, значи Warrior, Паладин, не тук ела. Бе, човек, не мога да бегам по-бързо, бе. Не може. Чай сега, спокой се. По тия стълбички беше някъде. Не. Не, ама да. Не е той. Тук в той нещо. Моля, цъкна на пейката. Тук е. I need to get closer. You're too far away. То чичко тук. Ела бе! То говори с него си изми Light be with новите you. магии и после от вънка излезе магии? и аз ще Всичките, те бе? Ми да, които можеш в момента. Трейн. Доста са голди, като свърши голда, ще набавим повече. Аз спокойно пратих голд. Излез от вънка имаш чак. Go with honor, friend. Сега натисни П и си ги намери да си ги сложиш. Те светят ме отстрани. Да. И какво да ги правя? И ги, нали, цъкаш, ама нали задържаш и такова, и кай го. И ги влачиш някъде по екрана си. Не по екрана си, ми и в тюра, че го. Генерал. Не. Там на 1, 2, 3 дед пише долу на акшн баровете. Там ги влачиш. Защото стилко стане мъж, не може да позволим това. Аз той го имам, бе, как да спра го лъча. Fire. Имам Fire. Frost имам, на 3 Arcane Intense имам. То на практика аз нямам нищо ново. Имам Shoot, който е. Аркейн, кое викаш? Интелект? Да. Стои си го на себе си смисъл го цъкни и ти дава повече мана и спел пауър. Това Shoot какво е? Шут ти трябва лонд, за него ма ти нямаш. The Human Split Spirit. Да, Human Spirit е когато та стънне нещо и ти може да му излезеш от стъна с него. Къде си бе? Да, чакай да се преместят тия неща така. Я излез отвънка, че да правим, че имаме да бием вулци. Бах ти лойката вулци. Ти стелко ли си, брат? Аз съм 1 от 8. Аз ще направя квеста, пък ще чакаме тебе после. 1 и 2 са. Зе отвънка, бързо! Излизам, падам така. Не взех никакъв аудиомет, как да излиза? Загубих са. Бат Гери ги загубих са. Его изкоя. Виж ме, де съм на мапа и ела да правим квест, аз съм 3 от 8. Чай, че ми дропна чакна. За то квест чек ще трябва да ги... 60 ми дропна на 30 FPS по някаква причина. Чека, тия работи ще трябва да ги лютваш, за да ти правят квеста. Я го бити. Я го лютни сега. Лютни го.
Е 1 от 8, нали? Да. Добре. Лютни и тост тука. На какво трябва да търся? Чакай, Какво трябва да търся? Disease Ами- Wolf Pelt. Те. Да, Другото не ми трябва. да. Би вълци. Пет, 8. I can't cast that yet. Добре, добре, късно ще имам. Вече кучиш ми скупам. О, бъркичкото. Не ме интересува. Така. Яш. Яш. Компот. Тук съм. Така. О, аз малко ще дигна левел, между другото. Така. 6 от 8 ти? 4 от 8. Леко бе. Я дигам лево. Мощно дигане. Аз съм готов също да помогна къде си. Аха. Е. Broken Funk. Dizzy Interrupted. Абе, пречиш ми бе. Interrupted пак. Окей, ретър до... Да, аре. Туда... Защо мога да... Не, чакай. И чакай, де отива още до годашно квест. Да направим още един Ред и да проведем... бандана, който... Тя ли са? Ето. Не, ето от тия по-големите. Би и то големия. Дос. Това те пия. Ти ме нападат! Аз не съм бил. Не нападат би огнената би. Опа, то го нападнах. Колко? И как да си толкова мазно. Виж как ми гори. Гледай сега Беше тъй тук. достъпа. 360 на скоп. Ехе. Аз го убих. Добре, какво трябва да правим? 3 от 8. Трябва да Ето го големият. отваме ли? Не. 46 крипика, какво става? Успокойте се, маняци. Interrupted. 4 0 от четири- 8 ми пише на мен. 4 от 8. Не. That spell isn't ready yet. Я ти го кил не е точно тук, големия. На мен Ето ми тук ги да вземаш, дойде. на мен ми пише 0 от 8. Би го, дай. Абе, човек, Дай, стига. дай. Пак 0 от 8. 5 от 8. При мен е 0 от 8. Red Burlap бандана. Горе не ти ли изписва 5-8? Не. Я чакай да ти споделя квеста. Той са Walking Slave, аз имам някакъв друг квест. Не е този. Red Burlap бандана, какви са те си? Я дай да акюнем сега един. Да видим ще ти изпиша ли после. Вече ми ги зачитам, ама... Аз други трябва да убивам, не са те си. Я виж, аз мога да оставам невидим. To target something first. Чули бе? Да, чух. Какви са те с Red Burlap бандана? Тия с нямам на идея, брат. Още го толкова, с някого него. Колко от колко си? 3 от 8. Мощно мисля. Учи! То глава шотнах. Как го правиш мили атаката? That spell. Аз съм меле герой, ти си такъв рейндж герой. Това е герой малко тъпно. Няма да ти тъп, като го научиш. И само две атаки не ми се разлика. Като дигнеш 80, си имаш 50 000 атаки и не знаеш къде да ползваш. Колко от колко си? 7 от 8. Ела. Стана някакво командира. Не тия, нямаме да бием от тия. Нищо ланшот. Аз го убих. Това сега. Май не останаха вече само.
Къде са тия бие? Правиш, ето го, сега ще. The target. Те. Ела сега се връщаме там. Пред царството. Brotherhood of Thieves се казва единия квест, дето не мога да завърша. Аз нямам такъв квест. Red Burlap. Какви са тия? Тия не ги знам всъщност. Нищо, заеби го този квест, дай да таковаме. Дай да скокнем. Опа, тука, ела, бъхах. Не си гледам мапа. Пред този цигани ми да правя един квест. Так. Ами не трябва ли да се връщам? Good day to you. Квест са. You must choose a reward. Избери някой от двете. Аз мога само едното. Измей го така че. Не мога и другото, значи мен. Айде, избери. Не се обяснявайте с толкова са на нещо. Добре, айде да минаваме още един квест и да спирам видеото. Ела, ето точно където вътре, Чакай, бе, къде си? Не те виждам. Скачвам вътре. Целя вътре. Къде си? Не. What can I do for you? Сега аз ми този квест го знам де се намира, ела. Взе ли го? Чакай, тук имам някакви... Skirmish at Echo Ridge. Skirmish от Echo Ridge, да. Ела, сега ма последвай. Знам къде се намира този квест. Пати вълците, брат. Стилко нещо. Ето в тъс мина. Бил от тези малките деца. Да ги еба? Да. Бил го де! Така, мощно да вземе, мощно да значи. Добре. Нищо от тия не ми върши. 48. 6 лева. Много дразни, че то трябва да се зарежда атаките. Няма да ти е гаден на 80 лева, На 80 лева? Да. Та съм на 6, така ще стигна до 80. Защото Мейджа е един от най-силните. Така, 6 от 8 на тебе? 6 от 8. Цепи другия да мога да слушам. Аз ще се оправя. Окей. Правиш же би по моя бе. Ти, който би се. Трябва ли да ги лутваме? Те нямат нищо. Айде да се връщаме сега. Да предаваме квеста и той да е от епизода, да. Че става много голям епизода. Много голям стана епизода. Да. И вляза невидим. Искаш ли? Мощно. Къде трябва да ходим? Вътре, ела. Успокой се. Къде? Успокой се. Ето виж ма къде прескачам тук през някакви... Да, айде. Ето го и предаваме и това от епизода. Взимай нещо, взимай ръкавиците мои, вземеш само ти. Защото ти носиш плод. Милки, той от епизода? Да, това ще е епизода, ако ви харесва да може да... Чакай, имам да... Read the Gilip Leader and speak to... Да, в Goldshire.
Той ще го направим от другия Добре, той епизод. ще е другия епизод. Надявам се да ви е харесал този епизод. Ако ви е харесал, Да. може да се абонирате, да Я, харесате, да правите. ама виж, че Денс е, я гледай, Денс. Как? I can't А, attack that напиши target. наклон на черта Денс. Това ще е за епизода. Ние тук ще денсим. Мгм. Мали. Яй, чао. Денс Старс. Е, Движа. Чао. Те са Exit Game.